Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Благодарим на Всевишния Аллах за всички блага, с които ни удостои. Салату селам на Неговия пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем, който ни показа правия път и ни указа правилата, чрез които можем да останем на правия път. Месец Рамазан е месецът на уруча, говеенето. А говеенето учи човека на търпение. Търпението е много важно нещо за човешкия живот, защото целият живот на човека е изпълнен с изпитания. И ако човек не притежава необходимото търпение, ако не е изградил у себе си необходимите качества, чрез които може да посрещне трудностите, начало на които е търпението, той няма как да понесе изпитанията, с които животът ще го срещне. Затова Аллах Тааля в свещения Коран се обръща към вярващите с повелята «Астаизу биллях, я ейюха лазина аману стаину бис сабри вассалях, инна Аллаха маас сабирин». В този аят Аллах Тааля отново се обръща директно към вярващите. Онези, които вярват, онези, които притежават иман. А имана всъщност дава на човека сила. Сила, с която да посрещне всички предизвикателства в своя живот. Аллах с този аят призовава вярващите, защото в истинския смисъл на думата единствено Аллах може да помогне. Затова Аллах приканва вярващите да се помолят на Аллах, да искат от Него всичко, което е в тяхна полза, но за да получат исканото от тях, Аллах Тааля повелява на вярващите да искат и да търпят. Тоест, да искат с търпение и с намаз. Понятието търпение, сабр, което се повелява от Всевишния Аллах, е понасяне на трудностите без човек да се оплаква и да мрънка. Затова Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем казва, че търпението е при първата среща с трудността. Истинското търпение се проявява тогава, когато човек посрещне трудността при първия път. Именно там човек трябва да издържи. Това е първата стъпка за превъзмогване на трудностите. Търпението е много важно, защото чрез търпението човек изгражда своята личност. Той посреща с умереност всички предизвикателства. Търпението също е важно от гледна точка на изпълнението на повелите на Аллах и отбягване на забраните. Също така, търпението е важно от гледна точка и на изпълнението на намаза, защото намазът не е толкова лесен ибадет. Намазът наистина извисява човека. То е извисение за човека. Но заедно с това, намазът се изпълнява трудно. Не е толкова лесно за изпълнение, защото всеки ден, пет пъти на ден, в определени времена, не всеки може да го изпълни. Могат да изпълнят както трябва намаза онези, които са търпеливи. И за търпеливите, за това Аллах Тааля дава благата вест, че ще бъде с тях. Инна Аллаха маас сабирин. Аллах ще бъде с търпеливите. В този аят Аллах ни насочва към две важни неща. Ако трябва да обобщим, това са търпението и намазът.
Те взаимно се подкрепят. Човек, който е търпелив, не бърза в някои отношения и целеустремено върви по своя път, постига своите желания. Този, който е търпелив, може да изпълни намаза. Но постоянното изпълнение на намаза е много трудно. Затова Аллах Тааля в един друг аят ни посочва, че това е възможно само за онези, които изпълняват своите намази искрено, с хушу, идвайки отвътре, с страхопочитание към Аллах. Ако го направят по този начин, Аллах премахва всички препятствия, които са пред човека. Затова ние трябва чрез оруча, който го веем в този месец, да подсилим нашата вяра, да укрепим нашето търпение и да бъдем постоянни в изпълнението на намаза, и то с искренност и пълна отдаденост на Аллах.